мечтата. Пътя. Пътуването. Години наред една идея не искаше да напусне съзнанието ми. Мотора. Магистралата. Безкрайните вероятности. Но повече от 10 години единственото, което съществуваше, беше страхът от прекрачването на тази граница и напускането на зоната на комфорт. Всеки страх може да бъде покорен. В един момент всичко започна да придобива форма и образ. Една година по-късно се намирам на мотор, търсене на неизвестно. Следващите 7 епизода ще ви срещна с 7 мотогрупи, като освен с тях ще ви запознаете с техните градове. Монолога приключва тук. Време е да ускорим.